Добър вечер, уважаеми зрители. Започва час по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. Много пъти в това предаване сме засягали темата за поборниците, за опълченците, въобще за борците за българското национално освобождение след 5 века турско робство. Така че да обхванем тази необхватна тема практически е невъзможно. От друга страна обаче през последните години, разбира се и в по-ранни времена, излизат така периодично нови документи, нови снимки, особено материал най-различен, понякога даже и лични вещи на наши национални водачи, на хора от тогавашната българска интелигенция. Става дума, разбира се, най-вече за българското възраждане. Така че можем само да бъдем благодарни на изследователи на свободна практика, на хора, за които историята е, да речем, нещо като хоби, макар че като стане дума за история и за хоби, малко двете понятия не ми се припокриват. Това не е като да събираш примерно някакви там някакви неща. Нали? Тук става дума за памет. Нали? Така че по-скоро тук историята е страст. Историята е някаква кауза, която много хора са приели като своя така личен дълг към България, към своите деца, към предците, към потомците, които, дай Боже, да имаме. Така че появяват се такива неща и нови документи, и снимки, най-различни материали, които понякога именно професионалните историци като мен много късно научаваме за тях, тъй като живота е много пъстен, много шарен, пък и у нас регламентацията на тези процеси все още така страда от доста недостатъци. Така че този път ще говорим за поборници и опълченци, разбира се, не за абсолютно всички, тъй като това е невъзможно, но за знакови личности и за личности, които са незаслужено забравени, въз основа именно на нови открития, на нови факти или да речем на забравени факти, които си струва да се припомнят. И аз много се радвам, че наш гост е един човек, който вие много добре познавате. Това е инженер Георги Мъндев. Добър вечер. Добър вечер, господин професор. Правили сме с Георги Мъндев, с Румен Манов, с Александър Алексиев, с хора от тази категория сме правили доста предавания и ще правим, тъй като те има какво да ни кажат. Така че този път с господин Мъндев, така, разчитаме така на неговата благородна, така, как да кажа, на неговото благородство да сподели с нас така своите открития, и големи, и по-малки, но важни безспорно, най-вече с епохата на нашето възраждане. Обаче, преди да преминем към тази тема, която е основна за нас, новите факти за поборници и опълченци. Все пак вие днес бяхте на една конференция за посветена на съдбата на българските евреи, която така е минала доста разгорещено в някои фази. Ние ще направим предаване и за това някъде по-нататък, но така да пием вода от извода, тъй като аз бях поканен, но нямаше как просто да физически да присъствам. Добър вечер, господин професор, добър вечер на вашите зрители. Конференцията наистина ми е на бурно, но изключително на високо ниво. Главен организатор беше госпожа Силвия Авдала и също беше с участието на историческия архив на БАН, да. Военна академия. Тоест професор Лизбет Любенова, като директор на архива. Нали? Тя нямаше, но да. Имаше други хора. Спас Ташев, да. Спас Ташев беше доктор там. Спас Ташев. Много интересно беше събитието, защото аз и между другото показването ми, моето беше на един архив, който преди години открих. Все пак да кажа само нашите зрители, че инженер Георги Мъндев, който е изследовател, колекционер, нали, човек, който така търси различни документи, не само от възрастието, виждате от новата ни история. Както и аз в някаква форма участвам, но той участва съвсем пряко в този българо-еврейски научен институт. Нали, това Бени. Бени, българо-еврейски научен институт и другата структура, клуба за приятелство българи-евреи. Нали, тъй, да. Че там са господин Самуил Ардити, като наш такъв, нали, как да кажа, чуждестранен член. Той всъщност душата си му остава в България до голяма степен, нали, така, на Самуил Ардити. Разбира се, нашия много скъп приятел архитект Елко Казан и много други хора. Да. Показах един... Иво Иванов, който специално ми се обади за тази конференция. Показах един архив, който открих. От никъде не пише лагери. Еврейски трудови дружини. Тези еврейски трудови дружини е било начина, по който Негово Величество цар Борис Третия можал да спаси българските граждани от еврейски происход. Те са български граждани. Да. От това, че са от еврейски происход, те са били част от нашата нация.
И то добра част. Само да кажем с две думи, че има така някои хора, които искат да представят тези лагери като концлагери, като някакви такива наказателни институции, а те... Как да ви кажа? Значи тогава, като се каже дружина или да речем колония, да речем имало е... А думата лагер влиза след 9 септември. Тъй, че, аз нали... това ми казах, че след 9 септември може да търсите думата лагери. Но то не е явно... въпросът в думите. Въпросът е, че тези трудови дружини, те са с така доста... свободен до някъде режим. Значи, благодарение на господин Мъндев, аз съм виждал и от други хора снимки, писма, където се вижда, че там на практика... Явно изпълняват, има хора, които изпълняват някакви други чужди поръчки. В края на краища идеята на моята идея и на тези хора, които сме заедно с тях, да защитаваме имиджа и истината, и истината на България. Да. Защото в края на краища това е България. Свято нещо. И да не говорим колко наши сънародници евреи ляха кръвта си за тази България. Въдвете в Тутракан във военното гробище и там ще видите евреи. Има офицери, има войници. Нали? Еврейската общност в България никога не е била много голяма, но хиляда човека, които са загинали по време на освободителните войни. Така е, да. В историята на вътрешната Македоно-Одинска революционна организация има знакови лица от еврейски... българо-еврейски происход. Ами, нашите сънародници в Израел, нали, те казват, ние сме българи. Не, те, разбира се, са евреи по вяра, по кръв, нали, но се чувстват българи психологически. Ами, сега да не говоря за... видни личности. Може би е нужно един път едно предаване би трябвало да направим, но ако мога с една дума само да завърша, 90 някоя година бях в Виена и стоях в една градинка и до мен едни хора се преказват на български език и ти, когато ти преказват на български език, ти отиваш да се запознаеш с тях. И хората ми казват, ние от 49-та година или 50-та година живееме в Израел. Да. Възрастни хора, но ние в нашата къща винаги се говорим на български език. Ме воляме на хората. Така е, така. Няма да забравят българщината. Сега да се върнем към така към нашата основна тема, да се насочим към нея. Значи, правили сме предаване на времето с доктор Веселина Антонова от Русе за тази книга. Това е списанието Поборник опълченец, сега ще видите на камерата. Това е едно издание на... във Велико Търново дело на Багар, нали, иначе то е, не е реклама това, да ме извиняват, нали, тези служби, които се занимават с това, но това е ведомствено издание. Аз си така доста нерви се потуших, защото много хора ме питат откъде да го купим, а то е ведомствено издание. И е хубаво да бъде преиздадена, тъй като тук, благодарение на Филип Семидов, са събрани уникални материали, включително даже и за капитан Петко Вавила, да не говорим за Раковски, за Левски, за кого ли не. Това е нещо като един колектив. Активен Захари Стоянов. Но вие ще видите след малко един не по-малко ценен такъв един вестник, нали, или по-скоро вестник с писания, може да се каже, Юнак, нали, който пък е издаван от Иван Поп Христов Кършовски, един от, така, една от знаковите личности също в нашите хъшовски среди, при това от интелигенцията и то от високата интелигенция, което пък е другото подобно издание. Така че има и какво да преоткриваме. Какви са така вашите най-нови наблюдения? Ако ми позволите малко от по-напред да започна, да. Аз мисля да споменем по няколко думи за биографиите на тези хора, нали, които за Филип Семидов. Непременно ще кажем нещо Семидов, и за Ботев, тъй като на практика Георги Мъндев е така, може би, един от хората, които изключително в детайли познават и живота на Ботев, и творчеството му. Да не говорим, че за кораба да детски, аз не знам днес, сега разбира се, професор Николай Жечев го слагаме пред скоби, тъй като той е дуаена и корифея на бутеведението, как се е казвало едно време, но мисля, че Георги Мъндев така има... Безкрайните ми уважения към него. Просто се похвала с няколко находки, нали, да, които намерих. Значи, за да говорим сега на тази тема за поборници, опълченци, би трябвало да охванем тези хора, които се бореха по време на турското робство, до възрожденците, които първо почнаха да възбудат този български народ, да го събудат и да му покажат, че в края на краища българите сме имали държава, царство голямо. И стигнем до тези хора, които загинаха на сръбско-българската война, която беше пак война в името на България. На съединението. Да, може би в
този голям отрязък от време да влезат тези поборници опълченци, които, за които ни е нашата тема сега, която трябва да говорим. Ако прибавим Македоно-Одринското движение, сега просто нямаме време. Виждаме, че тази традиция на практика не продължава. Да, ние ще... Да. Да. Искам да ви покажа една снимка, която намерих съвсем наскоро на Христо Ботев. Това е оригинална снимка, копия на оригиналната снимка. От оригиналното стъкло е вадено. Да, от плаката фактически. Може би около 1890 година или 80, от 85-та до 90-та година е правено от оригиналната стъклена плака. Това е отпечатана в сръбско ателие. Защо? Не знам. Все пак Ботев е ходил в Сърбия. Вадил си е сръбски паспорт. Да, малко преди да се качи на кораб Радецки. И така че много е възможно да нещо да е заснел или пък там да се го е преекспонирал. Искам да ви покажа едно, също едно много интересно само нещо. Само може ли да покажа Кремуци и Кот? Понеже аз наскоро писах тях в моята рубрика във Вестник Труд за тази пиеса на Костомаров, която Ботев нали, превежда. И то много добре я превежда. Казват го езиковеди като академик Стефан Младенов. Много точен, много хубав превод. За съжаление, тази драма никога не е поставена. Макар че тя си е хубава, но става дума тук за универсалните, така да се каже, човешки послания, за които Ботев има много така силен пиетет. Кремуци и Кот е един римски историк, който умира с може би първата гладна стачка в света, нали, срещу тиранията. Ние говорихме с вас преди малко, може би послание има тази книга и сега. Има, разбира се, тя послание, е много актуална. Който го прочете, има послание и за сега. Ботев може би е надраснал поколението си, надраснал така времето е, си. Едно нещо, което той оставя, което може би човек трябва да се замисли. Когато да го прочете и да се замисли. Аз много съжалявам, че в момента публицистиката му на Ботев не се изучава в училищата. Защото, повярвайте, има много неща, които трябва ние да помислим, които трябва да ни държат будни като нация. Като българи, освен да се гордеем, да знаем пътя си. Знаете тази така сглобка, в грубо казано, но това, което направи академик Иван Радев, като събра публицистиката тематично и всъщност каза, че това е нещо като документален роман, да драснем кибрита на въстанието. Значи при Ботев има много силна такава идейна основа, да, нали? Да. И национална, тя не е само социална, както на времето се... Син известен учител, син много стар род, човек, който е надраснал времето си и възрастта си. Покажете тази илюстрация. Искам да ви покажа благодарение на една българка, която живее във Франция, Петя Големанова. Това нещо успях да го спаса, да го намеря от Франция, което е изключително рядко. Това представлява първата литография на Ботевата чета. Тя е 1876 година, 2 септември. Тоест това е само няколко месеца след събитията. И тук даже го има и Ботев, макар че не е показан, може би, както ние се го представяме. Сега с камера ще ви покажем още по-така отблизо. Така че това, което прави Ботев и особено така със своята чета, то е... Има огромен илюстрацион. Тогава е един от флагманите на тогавашната журналистика. Световна, не само европейска. Да. Все пак френски език тогава е това, което е английски днес. Благодарение на този илюстрацион, пропътува в Южна Америка. Да. В Южна Америка научават за Христо Ботев, от този вестник. И има един случай с един отвлечен кораб по-късно в Южна Америка. Модел, по същия модел, по който е бил отвлечен кораба Радецки. Да. Аз може би ще искам да ви говоря и за Йордан Поп Кършовски, който е четник в четата, бил четник в четата на Ботев. Той пише няколко месеца, септември месец, пише първите записки на пленяването на кораба и за завладяването на кораба Радецки. Значи, той пише първата историческа справка след завладяването на кораба. Първа историография. Ето една много хубава книга на Дечко Лечев, бивш директор на Историческия музей в Шумен.
Тъй като днес основният род е в Елена, но има едно негово разклонение, което е свързано с Салманово-Шуменско и после с Варна. Така че това е един от правнуците фактически на Йордан Кършовски, но това е наистина първият историограф на Ботевата чета. Самите ръкописните му текстове се пазят в архив, в Държавния архив в Велико Търново и аз имам така уверението на колегите, че е хубаво да бъде издаден. Между другото, те са издавани веднъж в един вестник, нали? но по-съкратено. Аз искам да се спрем на житието на Кършовски, на Кършовския род, но да ви покажа и нещо друго, което фактически това представлява първото издание, първото записвано от този Ботев четник. Но първото издание на какво се е случило на кораба Радецки е било поместено пак в илюстрационна 22 юли 1876 година. Тоест няма и два месеца след събитията. След събитията. Значи това нещо е било разказ на капитана на кораба, капитан Енглендер, какво е се случило, как са били, как Ботев е завладял този кораб. Това е първият разказ фактически, който съществува, а след това вече е на Йордан Кършовски. Вие намерихте много материали, свързани с доктор Георги Странски, един от най-близките хора на Ботев, министър-председател на Източна Румелия, и то на Съединиското правителство, макар и там за броени дни, но на практика ние днес като правим листа на нашите министър-председатели, нали, трябва да се слагате тия на Румелия. Нали, все пак на една българска държава. Изключителна личност е бил доктор Странски. Аз се опитах преди години, така се случи, ги потърсях неговите двама внука, които починаха, бяха доста възрастни. Аз няколко месеца след като са починали, на единия, на втория му внук, жена му беше жива, даде ми една интересна книжка, която е била на Георги Странски, издание на Георги Странски, неговите виждания тогава по Българския централен революционен комитет, каквото е битието е било тогава в момента. Само да ви помоля с две думи да кажете на нашите зрители какво представлява Георги Странски. В смисъл и личната му връзка с Ботев и нещо, няколко думи повече за него. Той даже е кум на Ботев. Това никак не е малко по уния времена. Сега, Странски, фамилията Странски, те са калоферци. Да. Но може би заради това ги кръщават Странски, защото има някакви податки, че фамилията тръгва от Сливен. Да. И за това са им казали Странски, защото са странствали и накрая се установяват в калофер. Пък характерният за вас сливенски патриотизъм, сега нормално е да бъдат от Сливен. Не, шегувам се, разбира се, но Сливен, Жеравна, Котел, това са будни места, нали? Между другото, нека да примера с Райно Попович, да речем, с други хора, които, нали, от тези центрове на нашето възраждане. Вижте, хората са били будни. Буден край е било там. Аз, моята баба, Бог да прости, хора, с много сериозен беше бизнес. Жеравненка и тя казваше, в Жеравна са охранявали прохода да. И са били освободени от данъци и са били малко по-свободно съдържали. Може би тази малко по-голяма свобода, която са им давали, както и калоферчени също. Значи за Георги Странски има такава, казвате, такава възможност да е от Сливенски род. Да, Сливенски да. Род е, Сливенски род по принцип има такава податка, че Сливенски род е заради това са Странски. Те са били големи приятели, са били с Ботев. Той Странски е малко по-млад от него, така ставаме се, или в момента може би грешено. Мисля, че една или две години. Може би една година, да. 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 Но тогава Ботев има нещо като граждански брак. Знаете, че Венета Визирева, както е тя, нали, нейния войчо владика Панарет е против този брак и фактически, така да се каже, узаконен е брака от доктор Странски. И писмото, което е пратено, нали, от Радецки до Венета, е пак занесено от Странски, ако не греша. Не, от Странски, мисля, че той го дава на Горов. На Горов го дава. Аз имам снимка на жената на Горов, Иванка Горова, която е била сестра на Ангел Кънчев. А там пък е една от най-красивите българки на всички времена. Това е Тодора, дългата коса или дългата плитка, както се. Сега ще я видите, Миращиева, чиято къща миналата година беше съборена, за голямо съжаление. В Казанлък не се намери. Ето тук, това е оригиналната снимка на Иванка Горова. Да, с
Димитър Горов. Да, тук горе е преснемано това, но долу е оригинално. Снимката е изключително рядка. Аз не мисля, че има втора такава пара просто. Да. А у нас е на Тодора Мирасчиева. Имахте и нея. Те са с Горова. Искам да ви кажа нещо. Нали, тръгнахте да показвате, нали, това, което прави Филип Симидов, поборник и ополченец. Да. Филип Симидов е изключителна личност също. Ето, може би тук нещо, което аз намерех. Една картичка, която той пише до Иван Ташов, който е бил книжар, известен книжар в Враца. Да, покажем тук, да. Известен книжар във Враца. Това е оригиналната пощенска картичка, отдолу с неговия оригинален подпис. И това нещо, което е той печат, ето това е оригиналният подпис на Филип Симидов. А това, което е печата отгоре, значи Филип Симидов след освобождението прави първата част на химическа фабрика. С брат си даже. Май брата Симидов беше. Клей и лепило. След това в Русия прави с брат си. Да. А първо прави в Оряхово, прави самичък и я прави. Той е един от първите, които оценяват какво значи фотографията. Нали, ние сега сме свикнали с телефоните да се снима какво ли не. За този, за този поборник и опълченец той събира, той праща... Ето пак ще го покажа така. Праща няколко от поборниците, ги праща и им казва, искам да си направите снимка заради това нещо, което го пиша, за да бъде снимката поместена. Ами той има снимки на някои хора, които ги знаем единствено благодарение на Симидов. Да, на никой друг. Превежда една книга за парите. Можем да кажем и тази една от първите книги за икономиката след освобождението. А преди освобождението, не си спомняте Стамболов още като ученик с един свой приятел, като обясняват на Петко Славейков, как ще отпечатат фалшиви пари и ще рухне Османската империя. Да. И Петко Славейков, който тогава е номер едно, това е журналист номер едно, може би в цялата българска история. Той, нали, все пак, нали, така по-възрастен и казва, сега ясно е, че това е невъзможно, но тогава повярвах, че България ще се освободи. Щом има такива синове България, които да са способни на подобни... Така, Филип Симидов е известен мечти, масон. Да. Масон. Но искаме да кажем още веднъж, че в края на краища членството в това масонство, те го разбират за освобождението, революционно, за освобождението на България. Захар Стоянов е масон и много от тях са масони. Иларион Драгостинов. Доколкото намерих, членува в Великия изток на Португалия, която е тук действаща ложа, но това е част от този революционен ентусиазъм. Така е. Аз мисля да кажа, че все пак това е под въздействието на този, който и Ботев, и Левски уважават изключително много. Мацини. Мацини е бил предвестник, особено на тази млада България, която създава тук Иван Касабов. Касабов, да. Карбонарите. Да, което те финансират обиколката на Левски в България. Също в тази млада България е бил и Иван Поп Христов Кършовски. Да. Даже в революционната иерархия Иван Поп Христов Кършовски в уния години е много напред. Значи Панайот Хитов е... главният войвода, особено след смъртта на Даковски, номер едно е Хитов, любимец на българския народ, както казва самия Левски в уния години. Левски е неговият първостепенен знаменосец на първостепенния войвода, а пък Кършовски е писар, което днес преведено е началник щаб на четата. Тоест това са тримата ръководители. Войводата Хитов, знаменосеца Левски и... Ако мога да кажа още нещо на Филип Симидов, което по-малко се знае. Четата на Христо Ботев, освен това знаме, което шива Петрана Обретенова, има още едно знаме. Ми той нали пише в едно писмо мушамата на Симидов да донесете. Да, което сега тогава мушама не знам дали е имало, но той рисува го с бои. Да, за това. И когато на милен камък, когато го изтъква, то от слънцето потича и го прибират. Но това е било второто знаме на Ботевата чета. Е, тя, нали, Ботевата чета е съставена от няколко по-малки чети, нали, Свети Георги там. Свети Георги, което сега аз
съм малко скептичен към обясненията на Обретенов, които са дадени много, много по-късно след служението. Да, но все пак тя е със структурата на един, да речем, кадриран батальон. И това са отделните полуроти. Т.е. тя е една военна единица. Не бива за мен, което аз все си мисля, че едно фототипно издание трябва да се направи на записките на Йордан Кършовски. Те са най-меродавните, защото са писани в началото така е. И не са повлияни от някакви политически или от някакви други събития, защото след това и Димитрото, което пише като записки... Те на Димитрото бяха издадени от нашите приятели от Плачковци и трябва така, да понесе. Никола, сливналията Никола Кичуков, който прави 1900-та година, пише... Никола Кичуков, извинявам се, но аз така твърде не му вярвам. Той според мен страшно много се измисля, макар че са много интересно написани. Те са интересно написани, да. Те много почват да се добавят нещата. Заради това ето този вестник Юнак или в вестник Поборник и опълченец. Ето има даже за някои поборници, за някои опълченци пише, че той не поиска нищо, а те заради това правят това сдружение, за да могат да се видят, защото има много, които се приписват след това заслуги и които не са били въобще никъде. Или те почват да разказват нещо, после почват се малко да преувеличават, да. После почват сами да си вярват. Значи като чете човек Кючуков, може да реши, че той е дясната ръка на Ботев. Не е той. Значи има щаба на четата с други хора. Никола Обретенов пише, че е касер на четата, но той Никола Обретенов не е никакъв касер на четата. Е касер само на четата. Дето са вземали там една турба с някчета. Тия неща не мисля, че може да се има вяра, нали? Но както и да е. Да не се скараме тук в самото студио. Искам за един друг човек също. Но, примерно, един поп Сава Катафилов, той е нещо като... Той не само, че е свещеник, той е нещо като съветник или Давид Тодоров. Нали, това е тежкия врачански търговец. Нали, това са били много велики богат хора. Човек, нали, много богат човек, който е финансирал хъшовете, който... Значи има плеяда от личности, нали, около Ботев. Когато погледнем, не всички четници в чета на Ботев са били бедни. Има и богати хора, има и търговци хора, които зарязват всичко, за да тръгнат. Тодоров е един от богатите хора в Лашко. Зарязват всичко, за да тръгнат и те казват, за да си за свободата на България. Те не са мислили, че ще умрат, но са мислили, имали са идеята, че в края на краища отиват да освобождават братята си. Те имат идеята да, според мен, да превземат Враца и да апелират към великите сили. Всъщност такава е идеята на цялото априлско въстание. Аз, между другото, сега, може би не всички обръщат внимание на вестник Труд, нали? Но пуснах днес тук една... Всъщност това не е мое откритие, нямам никакви претенции. Това са откритие на стрелчанци. Има една стрелешка или стрелчанска чета. Стрелешка е стрелец е средновековното име на стрелча, която след въстанието на практика дочаква освобождението. Нали, оцеляват само 5 човека. Е, това нещо никой не го знае, защото Захари Стоянов по някакви причини не го е написал, а той има спомени, има абсолютно категорични неща. Та, ето и тези поборници трябва вътре в страната да ги откриваме, не само в емиграцията. Значи тези петима души, това са, един от тях му викат Иван Балтов Бимбашията, т.е. той е воеводата, полковника Бимбашия. Има много личности в българската история, наистина, които оставят в забвение. Ами този, който вие с един негов потомък го открихте там в Казанлъшко, сега ще ми... Един от Ботевите четници, също много интересна личност. На дядо Цанко, дядо Цанко Минков, Долно или Годно Съкране беше. На Тодор Минков. На Тодор Минков, наследник, който човека с желание и от Горно Съхране, да, който Горно с изключително желание поддържаше, паметника му поддържаше там, който го е направил. Изключителен родолюбец, българин, който наистина се гордее с рода си. Защото трябва да са гордееми. Аз не искам и да подходим, нали, ние ще говорим тук и за други хора. Имаме време, предполагам. Да. Този нихилизъм, който се го вкарваме ние, защо, като погледнем, американците живеят щастливо? Защо са щастлива нация? А ние постоянно се навираме в главата, българите сме предатели, българите сме подкупни, българите сме това... Тая чета в Стрелча. Значи тя 20 месеца след въстанието
ако нямаше атаци, ако нямаше хора, които да ги укриват, ами те нямаше и два дни да... А те дочакват и когато отиват в Златица и се представят на генерал Дандевил, той решава, че те са някакви башибозуци. Нали? Те са укъсани, разбира се, но с пушки и се оказва, че това са въстанници. Нали? Които... Как на децата тоест, си... първата пушка да, е в Копришица, да, последната да, пушка е тези отстрелча. Как на децата си ще ги научим да обичат България? Защото всичко започва от любовта към родината. Трябва да обичаме родината си. Той го е казал от вашия земляк да. Георги Стойков Раковски, че това е най-висшата светска добродетел. Любовта към отечеството. Най-големият европеец е Раковски, нали, на уния времена. Ние трябва да имаме като държава, трябва да имаме идеал. Трябва да имаме национален идеал, в който да вярваме и да бъдем обединени. Защото в един момент аз сега ще... Нали, ще стане дума и за това се делим на русофили, русофоби, русомоби. Не, то това всяко... просто е абсурдно, нали, абсурдно това е. С всичките тези ние неща. Трябва да не обедини идеята за родината, идеята за държавата, която трябва да гледаме и да вървим напред. Все пак сме България, европейска държава, която има бъдеще. Ние трябва да се държим на това бъдеще. Аз много пъти съм казал, като излезем тук отвънка и като стъпим на земята, всяко пръщи, всяка песачинка е напоена с кръвта на ето тези герои, които умряха за България. Какво в крайна крайна. Какво прави Ботевата чета, слизайки на брега? Целуват земята. Целуват земята. И това земята. Не е ефтин театър. Да, нали? Да. Точно така. Искам да покажа нещо. Аз преди може би за Ботевата, за... не знам дали съм го показвал тук преди при вас или не съм го показвал. Това е една снимка, която намерих на Рафаел Атанасов. Рафаел Атанасов е един българин, който е роден в Сливен 1840 година. Бил е председател, да бил е председател на Галатския революционен комитет. Изключителна личност. Той държава е мушия. Мушията е тогава е било като нещо като имение в Галац. Имала и хан, да речем, да. Имала и хан там, жена му е била богата и, има хан, с който той, при който отсядат при него революционери, Раковски, Левски отсядал, Христо Ботев е отсядал при него. Той въоръжава част от четата, дава средства за въоръжението на Хаджи Димитровата чета. Страхотна личност и между другото аз попаднах съвсем случайно, се запознах с и то по интернет с негови наследници, които живеят в, мисля, че във Варна живеят и те ми казаха, че Рафаел Атанасов, той е имал 9 деца. Навсякъде, където търсех информация за него е писал професор Николай Жечев преди години. Той написа и миналата или по-миналата година издаде една книга за тези възрожденци, наши герои. Той издаде една за българската интелигенция в Галаци, Браила или как беше? Отделно, да. Отделно има една книга за българи възрожденци. Писа за него доста, но накрая никой не знае как е загинал, как е умрял Рафаел Атанасов. Аз като се свързах с наследниците му казаха така, ние знаем, нали, какво е станало с него. Той 16-та година е бил в Бесарабия. И оставя неговите деца, отиват в Украина. Мало Русия отива да се съместят. И оставят къщата да я пази той. Ама то, това е по време на Първата съставна война. Да, то е страшно тогава така, там. Да. Тогава и руснаците го връзват за едно дърво. Еми, българин? Враг? Да, връзват го за едно дърво. Намират го човека след една седмица или след известно време и той е починал. Ами това е след като така, генерал Колев с всичките тия руснаци, същите тези руснаци, нали, ги е разбивал. Ние ще правим едно предаване с Радослав Симеонов за това какво се случва в Добруджа. Значи имаше една изложба на времето, кървавата следа на Добруджа, звездата и на румънците, а пък и на руските войски, за голямо съжаление. А той е бил русофил. Еми да, той е да. Страшно обичал Русия. Ето какво става. Но наистина Рафаел... Това се заслужава да бъде така, да си заеме подобаващото място. Нали? Ами то Галац и Браила, драги зрители, са имали толкова много българско население, то най-вече Сливнали, както и Болград, между другото, там има и от Котел и от Ямбул, тъй че аз съжалявам се, повтарям, но ако не беше Дибичовата война и други подобни изселвания, в момента Сливен и Ямбул щяха да бъдат горе-долу като Пловдив. Такива градове. Да.
Там просто огромна част от населението отива в емиграция. 1830 година Сливен от 20 000 жители остават 3 четвърти се изнасят да, навънка. Така, да. Той доктор Селимински го описва, има да. Преки свидетелства. Искам да ви покажа една друга снимка. Една друга снимка да ви покажа, на която намерих аз на Мица, която Мица Хаджи Василева, ето това е оригиналната снимка, която ушива знамето на априлското въстание във Враца. Това са първите снимки, които са намерени. Това е снимката на нейната майка Маруца. Тази Маруца е била сестра на баба Йоца, която пък укрива Стоян Заимов. Да. Георги Мъндев в Фейсбук има така в неговия профил една рубрика «Красотата на българската жена в народна носия». Виждате, че българската жена и в народна носия, и в градска носия е не само красива, но става дума и за много смела. Нали? Просто имаме маса примери. Нали? Баба Тонка, разбира се, и Гина Кунчева, майката на Левски са така в началото на тази така група от жени, но много други може. Ето за Теодора, за която говорихме. Теодора Миращиева също. Не, тая същата. Това е Мица. Не, аз говоря по принцип за какви жени има, които участват в... Значи, интересното при тяхното ушиването на знамето, то е краси от Врачанския музей. Красимир Григоров. Красимир Григоров писа една статия. Значи, тази Мица ушива знамето заедно с сестра си за априлското въстание. Но като става турците, като влизат вътре... И във Враца въстанието не избухва. Не избухва. Баща й го казва да го изгори. Да. И те изгарят една друга дреха, някаква дреха изгарят, купринена дреха я хвърлят, да. А знамето го скриват. Да. И когато идват руските войски във Враца, освобождават Враца, влизат вътре и отиват на гости на тяхния баща. Да. Хаджи Василев. И отиват в тях на Кръстю Хаджи Василев. Хекеминина. Аптека. Да. Отиват в тях, сядат му на гости, той ги кани и казва, знаете ли, аз знамето, което беше за пръското въстание, накарах дъщерите ми да го изгорят. И те в този момент отиват и го вадат. И той се разплаква от умиление и почва да ги прегръща и да ги целува с голяма радост и с голямо трепет, че те са успели да го запазят, въпреки всичко, въпреки тия гонения, които... Защото те турци ги викат в конака и са щели да ги арестуват. Абе, у нея популярна песен Ковши Байрака, кой му тури знака, тя не е случайна. Тя не е просто някакъв такъв... То си е факт, нали? Знамето е светиня. Ето тези снимки, които са на баба Маруца и на нейната дъщеря Мица. За първи път излизат сега. Не са показани, не са виждани. Райна Поп Георгиева Футекова за какво е преследвано? Защото ушило знамето. Те много добре знаят, че това девойче не може да води чети. Нали? Но знамето е акт на държавност. Значи нашите възрожденски българи имат много силно чувство за държавност. Особено интелигенцията. И виждаме как да съждават. Тук е една друга снимка, която искам да ви покажа. Която аз миналата година успях да открия. Тази снимка, която е... която е... Снимката е на литографията на обесването на Васил Левски. Тази снимка е... Била притежание на Мушмов. На Никола Мушмов, на един от големите български учени нумизмати. Било е притежание на него и той я подарява на директора на археологическия музей Никола Мавродинов. Ето тук е кореспонденцията, която е. Ами то това, което го откривате, то само по себе си трябва да се публикува, защото е много интересно. Ние си мислим много често за тия наши учени, че са някакви отнесени хора, но аз ще дам пример с Петър Мутафчиев, който командва своята рота по време на Тутраканската епопея. Те живеят с всичко, което те не си позволяват да бъдат кабинет на някакви мислители. Те живеят с вълненията на нацията. Тази снимка, оригиналната литография е загубена. Но Симеон Ц. Симеонов
е, запазва, запазва, може би той е в Трявна, той внася първия, първия апарат за заснемане. Да. И може би това е било не, снимката, която той заснема. Защото тук в два музея в България има снимки, но, но те са вече малки, такива да. Малки снимки, а тази е единствената цялата снимка. Цяла да, голяма. Да, извадена е някаква част само. В по-голям вид. То е имало една такава литография, всъщност има, ама не, не, не помня има къде една, беше. Има една такава литография, с която... С отвличането на Златишкия Мюдюрин, там, където има, пак има една литография, която, да. Която, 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 но тя е вече по-късно издание на Вайков. Тя е, вече има един кон има на нея, ето, ето тази литография, която е, тя се знае, но с един кон до нея, тя е малко по-късно издание. Симеон Ц. Симеонов почива 1881 година. Той май Тодор Гевлайков го слагаше в някои от своите хрестомати или някъде имаше, мисля, че отпечатана дори. Значи това може би... Нали за Тодор Гевлайков става? Да, да, да. За този... той е бил изограф, той е бил зограф, голям зограф. Може би е рисувал, може би е рисувал като, е, като е бил там. Това, че е, е предал верно, верно съдържанието на, на всички сгради, които са били, които са били наоколо. Да, тя между другото... Това е църквата Света София. Ние сме се говорили с вас, тя тогава е била джамия и даже е била нещо и полуразрушена. След голямото пък земетресение в София... Нали, в средата на 19 век. Опитах се чрез колеги геодезисти. Това е памет. Да намерим, ето е, Витуша, да намерим нали всичко, точното, да. Место, точното место по тези координати, да намерим точното место, където е била точно бесилката. Е, конюшната където е. Защото не е, където, да, не е точно княжеската конюшна. Е памет. Ние сме правили предаване с Николай Иванов на времето, където стари софиянки там от квартала нали, казват, ние знаем от нашите баби и дядовци, че е било тук. Да. Тоест, той е близо до паметника, но паметника е сложен на по-централно място. Паметника на Апостола на Свободата Левския. Сега обаче за опълченците сега нищо не казахме. Ще кажат нашите зрители, казахте поповници опълченци, пък говорите само за... Ето за един те човек... всъщност част от тия хора са били опълченци. Тези хора също. Те, които са оцелели, да, после са опълчението. Исках да кажа за един друг човек, който ние почнахме да говорим за Иван Поп Христов Кършовски, който издава този юнак. Вестник, юнак, който... Ето да ви покажа тук. Значи, вие имате цялото течение на юнак. Аз съм виждал отделни да. Броеве, но това си е... Иван Кършовски е една неразработена, как да кажа, златна мина. Значи, това е човек много образован, участвал в, на практика във всичко. С Левски са и бойни другари, същевременно са и опоненти. Онова писмо, да се кажем, кривиците Байо е на Левски до Кършовски, тъй като тогава двамата имат спорове, нали? Тоест, хубаво е да бъде преиздадено цялото течение на това. Както Веселина Антонова издаде поборник опълченец, мисля, че юнак трябва и да бъде юнак преиздаден. Трябва да се издаде, да. Да. Ето го юнак. Юнак тогава, драги зрители, означава и войник. Стани, стани, юнак балкански, това е просто българския войник, българския войн. Ето за всеки, за всеки поборник, за всеки опълченец, за всеки... Човек, който се е борил за свободата на България, ето има по нещо, има за него. Той Иван Кършовски пише и стихотворение, дори една ода пише за Левски, нали, която сега, тя може би няма така кой знае колко големи литературни качества, но това са неща писани емоционално на момента. Но е безспорно една много голяма фигура Иван Поп Христов Кършовски. Бил е физически много силен, нали, изобщо е... Тук така... ето един вестник, това е за... Петко Франгов, сега който е бил свещеник, един, значи, за един наш приятел Николай Теодосиев. Знаете ли как казват там? Франгов е в местното ударение, не знам защо. Един наш приятел Николай Теодосиев, който да. Е също много голям родолюбец и много човек, който събира и съхранява българската история. Да. Той е от неговия род, пише много неща за него. Изключително да личност. Покажем. Не, значи той пише на практика, той е летописъца на четата на Поп Харитон и Бачо Киро. Нали, четата, която води 9 дни боеве в Дряновския манастир срещу командира на Шуменския гарнизон, който има даже и две оръдия.
Нали, и в крайна сметка, да не се отклоняваме много, но четата прави пробив и част от нея излиза, нали, в тая неспасяема ситуация. Така че Дряновския манастир е също едно от знаковите места. И тия личности, разбира се. Ето тук сега ще спомена, искам да спомена една друга личност, Никола Балкански, братовчет на Георги Сава Раковски. Той накрая при него умира. Той на практика той е човека, който се грижи за болния Раковски. Той е така, най-близкият му човек. Той, да, той притежава мушия. Богат човек е бил. Да, да, да. Притежава мушия. Мушия, ако не знаят някои от зрителите... Еми, чифлик, ние го казваме като чифлик, малко, да, да. Да, така са му казвали, тогава са казвали тогава мушия. Значи, след освобождението идва тук в България и по някакъв начин той е бил вече възрастен. Не му тръгва работата. То не е само с него. Да. Има доста такива случаи, съжаление. Значи, човека... Ето сега ще ви прочета тук какво пишеше за него. 10 години, мисля, че получава инсулт. Да. В Русе, в една схлупена къщурка, и където умира в мизерия. Умира в такава голяма мизерия. Носили са му, комшиите са му носили по една чиника, чорбичка да яде. 10 години е лежал на леглото без да стане, без да може. Ето медицинското свидетелство от русенския градски лекар на възраст 66 годишна възраст. А от 66 годишна възраст до 76 годишна, мисля, че той е... Еми, сто месец с инсулт е бил в тежка... Да. И накрая умира в бедност, в неволя. Ето, жалко и срамно. Той Никола Балкански не само се грижи за Раковски, не само го финансира, но той финансира и там винаги около Раковски има един кръг от хъшове, нали, става дума Раковски. Колосална фигура, просто няма какво да говорим. Да. Това е един от най-верните му хора и негов съмишленик, не е просто роднина. Ето какво пише най-открая. Ето още едно огледало, в което властите имащите могат да видят нагледно положението на заслужаващите си на народа си и отечеството синове. Ето как се награждават подобни заслужаващи синове, които трит нещастия Никола Балкански, което да. Траят нещастия. Това е статия, която е от Иван Поп Христов Кършовски, специално за Никола Балкански. Виждате, че нещата не са променили и тези хора, нали, които наистина милееха, които умряха за свободата и за България, така си обряха и в неволя. Но ето вестника на Кършовски наистина се заслужава да бъде преиздаден. Даже то може да се направи някаква подборка от него, тъй като по принцип има го в, разбира се, Ботевите чести, в тазни такива мемуарни смисъл, христоматийни такива антологични текстове, но като цяло... Ако можем да говорим да продължим, нали, темата за тези поборници опълченци, един за един Иван Хаджи Николов Бобевски, който е бил пак тетевенски род, който също сподвижник вътре в това, което пише и което прави и което дава парите си и времето си човека за издаването на тези книги и защото виждате тук пенсионния отдел, след освобождението, така или иначе, на много от хората, тези поборници им се дават някакви пенсии. Пенсии, да, да. Да, по принцип на някои от тях са давали и имоти. На някои пък са отказвали да някои са отказвали, които са по-състоятелни. Да. Той е известен случай с Венета Ботева и т.н. Да. Но ето един Драсов на Ботев, един Ботев Иван приятел. Драсов, той е Иван Драсов. Иван Драсов, който когато умира... Секретар на БРЦК в Българско. Който, когато умира, казва на жена си. Жена, ето, пари и имоти не ти оставям. Оставям ти единствено доброто си име. Да. Нашия колега, професор Милко Палангурски, с когото вие се познавате, даже така, нали... Съм ви запознавал и вие му дадохте едни документи, които пък Милко много добре ги анализира и ги публикува. Ами той също за Драсов, нали, става дума. Драсов е много голяма фигура. Просто знам, че се интересуваше от Драсов и от други такива личности. Нали? Ето да ви покажа, защото пак ще кажете сливенската връзка, но няма да кажа. Прави? Човек не може да избяга от рода си. Аз с Сливен имам много добри отношения. Ето тук на едни мои приятели, които са сливенски, едно сдружение Слив, нали, които също милеят, издават.
Аз уважавам хора, които, вижте, ето Сашо Алексиев, познавам и други, и моят приятел Любо Руков, който, повярвайте, сдава, вместо да ходи да се черпава по заведения и по кръчми, събира нещо за България в името на родината. И те хора са за уважение. Не е въпроса да отидеш да се наедеш, да се напиш. Всичко е минало и заминава. Толкова е илюзорен този живот. Аз пък мога да ви кажа за моите така непреки роднини по Сливенска линия, защото зет ме от Сливен, нали, които пък имат едно общество за Стоил Войвода. Нали, един също много интересен човек. Нали, един от апостолите на Априлското въстание, за когато малко се говори. Ето нали, да не кажете, че, нали, че Сливен не е направил нищо за родината. Как ще кажа такова нещо? Опазвал ме Господ. Това е за вас. Това е специално за вас. Благодаря, това е. Аз мога само да поздравя Сливенския музей с чудесната идея тази пролет да бъде отбелязана годишнината на Хаджи Димитър. Нали, готви се една конференция, доколкото знам. Има идея да се направи една голяма конференция. Да. Значи, има факти, има неща, които би трябвало да... 180 години от рождението. Те всъщност Хаджи Димитър и Стефан Караджата са родени на две съседни дати, 10 и 11 май. Така че в някакъв смисъл са свързани даже по този начин. Какво друго от юнак можем да... Така да... Те са всички неща са много интересни. Те са всичките неща са интересни. Аз надявам се, нали, искам да, ако може да ме съдействате да се издаде това нещо. Да, трябва да на всяка цена да се издаде. Защото много хора не ги знаеме. Нали, те, които се интересуват, историците може би знаят за много от хората, но трябва да бъдат по-популярни. Като личности да се чуват. Аз, нали, преди малко говорихме на някаква тема, че трябва да учим децата си. А за нас това е... Себе си трябва да учим, тъй като, нали, на практика много неща са просто игнорирани в миналото по едни или други причини. Има едни прекъсвания така в нашата национална памет, които трябва да бъдат излекувани рано или късно. Сега, по принцип, ние не говорихме... Всъщност, само извинявайте, господин Мандев, значи ето, като показахме Кремуси и Кот, да покажем и тази книга за дунавските българи, славянското произхождение на дунавските българи, другия превод на Ботев, той е на Иловайски, един руски историк, който по-скоро е учебникар. Сега Иловайски е руски националист, панславист, обаче не бива да гледаме толкова едностранчиво, значи той примерно прави един фонд за нашата гимназия в Дедеагач по време на Балканската война. Нали? Значи трябва да ценим всички приятели на България, независимо от едни или други техни залитания. Така че Иловайски, значи Ботев просто е търсил така най-новите неща да превежда. И... Тоест между... Това нещо, нали, за славянското произхождение на дунавските българи, това, което пише това другата книжка, която е Ботев, която превежда Ботев. Така ли, иначе Ботев има отношение към Русия, там е учи, но... Значи, не схващайте буквално това за славянското произхождение, защото има много полемики. Нали, сега явно е, че древните българи не са славяни. Че тези славяни от българската група са българи, в крайна сметка, тъй като абстрактни славяни няма сами по себе си. Нали, виждаме, че даже от Пелопонес някои, нали, личности, после казват, че са, да речем, Исидор Киевски. Но както и да е. Мисълта ми е, че това е срещу тази спекулативна теория, че българите са хуни, че са татари и т.н. Нали, не, че има нещо лошо в това човек да е татарин, нали, но просто не е така. Нали... Ние трябва да се гордеем с български происход и все пак и да се гордеем, както се гордеят с гърците, с елените, така с че ние можем да се гордеем напълно с траките. Да сме, ние сме наследници на траките, имаме повече гени в траките и от траките. Имаме достатъчно много и от българите. Да, но това, което се опитва да не манипулират московията, аз мисля, че така една доста голяма кампания, която виждате и руския патриарх, която дойде... Руския патриарх, то се държа безобразно сега, какво да говорим. Всички власти има... Аз уважавам руската култура, руски човек, естествено, но тази руска политика, която е била винаги насаждана, вие знаете много добре, особено по освобождението
И след това как предизвикват тази сръбско-българска война да стане. Ами, Румъния, която не нападна в гръб по време на Втората балканска. Нали, с точно. Мълчаливото. Ето, съгласие аз намерих една книга, която е била издадена 1876 година, и която точно това пише. Един Теохаров, от Теохаров, да, който пише така. Ние русите сме длъжни на българите да помогнем. Как? От какъв род? Ние нравствено сме задължени на това славянско племе. Откъде е нашето свещено писане и нашата писание, древна писание да, и нашата древна славянска литература? Как не от този нещастен български народ е някъде кога цветущ? Откъде са накрая нашите първи митрополити в Русия? Естествено, първият митрополит е из България. Михаил Българин на първи. Да. Мога да кажа, че много малко го признават и много малко го говорят. Само, че ние с вас се говорим така, вие сте много интересен събеседник, имате страшно много знания, обаче то предаването почти свърши. Така че нещо финално да кажем. Ние ще продължим темата и по-нататък. Няма. Не можем да обхванем необхватното, ако цитираме. Пак руската литература. Искам да кажа това, което повтарям много пъти и го потретвам по-четвъртам и винаги ще го говоря. Да уважаваме България, да уважаваме българските традиции и култура, да уважаваме родината си. Това, че не искаме да сме негативни към политиката, политиката е едно, родината е друго. Да уважаваме тези герои, които умряха за свободата на България, да ги почитаме, да допринасяме по някакъв начин нещо по-добро да направим, защото представете си утре какво ще остане от държавата ни. Така какво е. Би трябвало да остане, какво би трябвало да останем ние като хора, защото след нас идват други, българи. Чудесно. Пак. Това бяха чудесни думи. Аз само мога да се присъединя към тях, тъй като наистина, пак да повторя великия Раковски, че най-висшата светска, световна добродетел е любовта към отечеството. И това го казва патриарха не само нашата революция, но и най-големия български европеец, може би, на всички времена. Това да бъдем европейци, не само, че то ни задължава да бъдем още повече българи, тъй като нашия принос към европейската цивилизация и към световната цивилизация изобщо не е за подценяване. Нека да кажа само в заключение, че ето тези дни свети патриарх Евтимий, нали, на 20 януари. На 18 януари свети Йоаким първи търновски. Двама търновски патриарси. Ами, за Йоаким се знае по-малко, но за Евтимий гласа му стига до Северния океан. Нали, става дума за цялото пространство на православието. Така че още веднъж благодаря, инженер Мъндев, с тези ваши открития. Благодаря ви аз. Удоволствие и без за мен. Да чакаме така, да се надяваме на нови срещи с вас и с тези безкрайно интересни така факти и документи, които хора като Георги Мъндев, слава Богу, намират. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. До нови срещи.